Здравейте, аз съм Шарло Хекси и добре дошли в следващия епизод на God of War 4. Продължаваме нататък. Помните, предният път стигнах до този мост. Оу, чакайте. Това нещо мога да го взема. Така, супер. Сега на къде? Пак ли ти, бе? Само детенцето може да го бие той, защото той е леден. Демит. Все пак аз трябва да му привличам вниманието. Ето така. А ако си махна това, дали пък с ръце не мога да го щупя? Я да пробваме. О, да! С ръце мога! Супер! Ами значи с ръце ще го бием. Ела тука, бе, приятел. Ще те потруша от бой. А така. Леле! Какво се спауна, бе? А! Не, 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 не! Бързо, братвата! Демит! Така, добре го клъцахме този. А колко я мразя тази бабичка! Вижте какво прави! Оле-ле, ще ме потрушат! Не! Кръвчица? Рейдж мод! Ела тук са! Е, сега ще дам аз на тебе, да видиш ти! Така! Ай, сега и ти! Добре, свърши ми! Ами, добре се справихме! Поне така мисля. Не! Взем кръвта! Така, оцеляхме. Това е добре. Не! Стой! Абе, сине, направи нещо, бе! А, така. Хеви атака, долу! С тебе приключихме. Ау! С тези обаче все още не съм. Тия са труднички. Трябва да се тира в краката и в главата, понеже така брадвата е най-ефективна. Поне това ми беше като тип. Не! За малко да сгреша като взех това. С тебе приключих курса. Време и с тебе! Ах ти! Още една атака само! Готов си! Така, сега да ви вземем дропчетата. Хилче, рейдж мода и тук имам още малко кръв. Готови сме. Някакви други прости имаме ли? Я да видим тези неща да ги счупим. Така. Сега следва да преминем през този мост. Преди това обаче да си взема кинтите. Това го пускам. Чакайте наобратно. Така. А, аз го отрязах направо. Добре. Преминаваме си. Взем това. Какво ли още ни чака? Леле мале, направо ми е лошо. Много трупове. Чайте да освоим това. Така. И... Това тук ми прилича малко на босрум. Прав ли съм? What if they change like the others? Cannibali? We'll have to keep them alive. Strip off their meat. A little out of time. This fight is mine alone. Не, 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 детето ще помага. Абе, дете, стреляй, бе! Beast mode!
Ето сега вече ще съжалявате, че ме срещнахте. Добре. Еми, прибих някого човека. Даже май всичките. А, кое е това? Уоу! Ей, гадино! Къде сега? Нещо не разбирам. Какво беше това нещо? О-о. Ето там. Добре, защитих се на време. Брадвата обаче не е в мен. Темит. Трябва да скача. Не мога да скача от тук. Стой, прицелваме! Нокаут! Уоу! Какъв си ти, бе? Сграбчиха сина ми! О, той го уби. Браво, бе, дете. Бой? Само, че сега не можеш да махне трупа от него. Не, няма да плачеш. Е така ли се става боец, бе, със сълзи? Спокойно, бе. Не го познаваш. Close your heart to it. Come then. По-добре щеше да бъде да те убият. Уоу, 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 уоу. Тези се съживяват като ледени. А детенце, помощ не ми дава да стрелям. Чарч! Почти ги приключихме. Този трябва да умре. А така, един по-малко. Айде! Оу! Колко хубаво те пръснах само. Бист мода ми заради. И сме готови с тази стая. Така. Още някой да го потруша. Май се отказаха. Добре. Тогава да се качваме. Опа. Само, че не от тук. Ето от тук. Хайде, сине, качай се. Отново ще ми пуснаш въженцето. Хайде, скачай, скачай. Спокойно. Окей, половин час. Леле, колко мудно значи. Хайде, бе, те ще се съживят и рукото се качиш. Така. Ето това тука въженце. Давай. Хайде, чакам те. Хайде, дей! Ще фрасна! Много си муден днес. Май не си се наспал. Ако с такова настроение продължава... гарантирам, че ще умрем. Ти си в твоя глава, бой. Let it go. He would have killed you. А, така, браво. Хайде! Ей! И ми ще ходим, бой. Що? Да дадам това easily. So close to the start. Wait, no. I'm not giving up. I can do this. I just have to, you know, catch my breath. Come on up. По принцип, да. Той все още не е готов да убива, защото е все още дете. Но... такъв е пътят.
Няма избор. Добре, няма значение, ние продължаваме нататък. Надали аз мога да се завръя и да видя нещо дали има за вземане. Няма, така. Газов дупка тогава. Хайде сега до стената. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy. А така. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. I understand. О! Това мога ли да го отворя? Супер! Какво е това чудо? Еф. Помислих си, че е някакво оръжие. Няма значение. Да продължаваме нататък. Хайде, хайде, стига. Дай по-смело. Охо. Чух нещо. Помислих си, че това е дракон. Какво си ти? Can't get this slow-eyed cock-lump to cross the bridge. It's because she's scared of something in the trees over there. There's what now? Знаех си, че има нещо. Father, throw your axe at those trees on the other side of the bridge. The ones with the white trunks. Uh-oh. Това не беше добра идея. Must be smart or something, boy. You're a boy, aren't you? Ha! Does she have a name? I don't know. Rude bastard ain't ever asked mine, so ain't ever asked hers. Ha! What's yours? Brock. Vera Logan. Този разговаря с животни? Say, You're not gonna believe me, but that axe you got, it was me what made her. Me and my brother was one of our best. So don't let nobody else go work on her except for us two. You gotta handle her special, or she'll wreck beyond fixing. Интересно. Този пич е направил братвата на нашия герой. So what say you? You are right. I do not believe you. Come, boy. There's a rune in the shape of a fork under the grip. No, digger beach yadumber fuckwa. That was our brand, my brother and me, before we split. I got half of it right here, see? Whoa! Look, you want I should upgrade her or not? Very well. I expect an improvement. Я да видим сега какво ще направим. Къде ме водиш? Where's the other half of the brand? Oh, my dumb brother's got it. But I got all the talent. Ще направи нещо на братвата. Такова чувство имам. Я да видим. Come on in, then. So much for peace and quiet. Сега можем да си я апгрейднем. Супер. Освен това, ще мога да си подобря естествено и бронята. Тази броня ще ми вдигне повече стрента, а пък тази ще ми вдигне повече дефенса. Аз съм повече по битките, така че нека си вдигнем стрента. Крафтваме това. Да видим сега дали ще има някаква по-такава разлика или нещо. Не ми се струва, че има кой знае колко голяма разлика. А защо детето спря да ми помага вече в битките? Това не ми харесва. Оу! Чакайте, тия трябва да ги махна. Ох! Леле, колко сте бе? Мама мия. Добре, с този приключихме. Следва този. Оу! Абе я! Кой ще се занимава с глупости? Дайте по бързата процедура. Оу! Мис! Оу! Чакай!
последен лъв и ние сме готови. Освен че отключих този тук, видях, че мога вече да си вдигна и някой скил на брадвата. Само че за тези тук все още нямам достатъчно точки, но ето за тези тук имам. И смятам да вдигна точно ето това, което виждате в момента. Така че бум и сме готови. Три пъти light attack и на четвъртият път атакуваме с heavy атака и ги тръшва. Ами, ние сега продължаваме, само че по кой път да поема. Давай по това на тук. Дърпаме това. Стига му толкова. Хайде, давай. Да видим какво следва насам. Къде за Бога се завряхме? Everything else you fight. Until I say stop or we are dead. Оу, това буде. Pull your weight or we go. Отваряме. Уоу, това не се отвори от първият път. Нещо нямам сивички и аз. Чакайте. Първо трябваше това да ударя. Стой. Така. Скачаме. Wait there. Чакай. А така, спукаме му главата. Чакайте да не си дръпна, без да искам брадвата, защото ще съжалявам. Къде бе? Три. Приключваме с теб. И къде е последният? Това ли бяха? Уоу! След което не може ли да се скача по... Чакай, това тръгна надолу. Трябва да намеря някакъв изход. Ще се върна, за да ги унищожа. Така, дете, ти вече можеш да помагаш. Супер! Бум! И с тия изчадия сме готови. Сега да видим какво следва. О, не! Колко ще бе? Как ме напипа само! Трябва да бъда малко по-внимателен. Ах ти, ти можеш да стреляш и да се биеш. Леле, добре. Ти си от тия по-добрите. Ха-ха. Еми, и с теб приключваме сега. А така. Някакъв дроп. А, чакай, не си умрял. Обе. Отведох се. Айде бе, точно един удар ти трябваше. Добре, поне мога да се хилна. Охо. Ето това нещо предният път го пропуснах. Така. Чакай. Добре. Пътят явно ще се затвори. Но няма значение, ние преминахме. Така. Давай сега нататък. Вече май няма връщане назад. Уау. Каква гледка само. Тук обаче малко по-студено, отколкото трябва да бъде май. Looks so big.
Wish mom was here to see it. Тъжен момент. Със сигурност тук ще се бием още. Амбой. Няма да останем без екшън. Да видим обаче кой този път ще дойде пред нас. Какво е това място? Бой. Look, there are runes written along the side. Къде ги видя, човек? As we are, we two, we three. As I alone can never be. A riddle. Maybe there's a clue around here. Това нещо. Какво стана сега? Я да разгледам около, чакайте малко. Да се качим насам. Насам, насам. Охо! Ето го. Идвам. Така, има две такива за замразяване. Така че аз ще се прицеля в едното, пък да видим. Млад? Това нещо не го разбирам. Как да замразя и двете? Или пък едното трябва да го хвана? О, ма те са били три! Чакайте. Сетих се! Това е пъзел, който трябва да бъде подреден. Ето така. И сега остараха само ето тези последните. Сетих се някакво. Добре, че го гледам и му се чудя. Бум! Ей! Погрешно обаче, трябва наобратно да бъде. Добре, сега ще го правим. Така, чакаме още едно завъртане. И тези неща ще светнат. Бум! Готови сме! А така, и какво виждаш? What do those runes say? Oh, it says family. That's not a clue. It's the answer. What I alone can never be. Right? Дай сега какво? Trace the runes into the sand. Really? Kinslow. Wow. Какво правиш, бе дете? Something happened. Този човек ще отвори портал към ада. Пази се! Добре, че не падна върху теб. Чакай бе! Тук сега, ако не се бием с някой бог, те пана. Оттам има гарга. Няма да мина натам. Съжалявам. Чакай. Знаете, гаргите носят смърт, така че... Не. Не и този път. Защо ме водиш натам, бе? Натам не може да се мине. Иначе да. Бих искал да изляза от тази дупка. Следи от Елен или? A boar maybe? Not sure. But I'll find. Go. It is important for a warrior to keep his skills sharp. Да видим. Uh-oh. Детенце, нещо май обърка следите. Чакайте. Имам такова. А така. Супер. Чакайте си, взема и кръв. Привличи внимание, дете. Олеле. Давай, дете, стрели. Ама погни детето, бе, не мен. Ела тука са. Двамата избухваме по едно и също време. Обаче аз приключих. Абе, кой друг има, бе? Чакайте.
Олеле! Това не е на добре. Добре, умря бързичко. Стига си викал, бе. Ай, как ме цапардоса. Алеле, мале. Щит! Ще изгоря. Този път пропусна. Ще ме стреляш ли, а? Махна ми щита! А така! Чак до тук не можеш да хвърлиш. Краката! Не те оцелих ли? А, не, забивам ти с коляното. Кръв, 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 бързо хил! Спокойно, бе! Almost, ама не и умрял. Чакайте да се погрижа за тези там гадините. Тия тука са на плюмчица, обаче те дразнят. Леле, не! Това хвърля! О, те хвърлят обаче отрова! Ах, вие... гадини такива. Айде в корема. О-о, това го бърках. Стреляйте те! Тия са доста по-слабички от другите. Така, засилвам се към тоя. Бой! Така, добре, приключихме ги тия. Този големият обаче ме яде, ядосва. Не! Така, вече е на малко кръв. Усещам как избеснява все повече. А така! Хванахме муцаката. Дете! Стреляй! Махай се от тука! А така, викай колкото искаш, викай колкото искаш. Скоро умираш. Ти се пази, бе! Не ми казвай на мене да се пазя. Аз мога да се пазя. Олелей, олелей, олелей! Това беше на косъм. А така! Край с тебе, великане! Време е да си получиш заслуженото. Бум! Еми... сплескахме го. Сега да си вземем дропчетата. А така. Ху, колко яко! Аз мятам след този бой да приключвам с клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. Добре, че видяхте. Бай-бай!